Васил Левски. На този фон РВД продължава да набира кадри за ръководители на полети заради увеличения въздушен трафик над страната ни. Виктор Борисов включваме сега от летище Васил Левски, София. С още подробности. Добър вечер. Добър вечер. Точно ден преди да отбележим 152 години от гибелта на апостола на свободата, президентът Румен Радев издаде указ, с който преименува столичното летище и то вече се казва летище Васил Левски, София. И от новото име на летището към новия конкурс в ръководство въздушно движение след началото на войната в Украйна, както и след като турската държава откри новото международно летище край Истанбул. Въздушният трафик над нашата страна се е увеличил неколкократно. Хиляди са полетите, които всеки ден летят във въздушното пространство на България. Но как се контролира тази мрежа от самолети и какви са опасностите, както и какво е да работиш в РВД, разказваме сега. Голям е хоризонталната и площ, но и вертикалната и площ е над 17-18 км. Средата на юни голяма градоносна клетка преминава през почти цялата страна. Мащабът на бурята е толкова голям, че налага пренареждане на въздушния трафик над страната. Един самолет не може да влезе в тях, защото е изключително опасно. Започват да се обикалят тези облаци и това създава ежедневно безброй много ситуации и ни утежнява много работата. Близо 10 години Богомил е ръководител на полети в РВД. Освен отговорна и динамична, работата предлага и интересни ситуации. Случва се над акваторията на Черно море да летят ниско неидентифицирани обекти, които можем да спекулираме, че са руски, украински, американски и така нататък. Но в тези случаи не е била създадена опасност. След отварянето на новото летище край Истанбул и началото на войната в Украйна, въздушният трафик над България се е увеличил многократно. Затова и от РВД търсят още кадри за ръководители на полети. Българското въздушно пространство се класифицира като едно от най-комплексните въздушни пространства в цяла Европа, където се сливат много потоци въздушно движение, т.е. имаме доста конфликти. От РВД разбиха мита, че за да работи човек при тях са необходими връзки. Всъщност необходимо е кандидатите да имат висше образование и да са под 30 години, а не да познават шефовете. При голяма отговорност, съответно, следва да има и голямо възнаграждение. Смея да твърдя, че заплатите отговарят на естеството на работа, която извършва един ръководител полети. Относно връзкарството, каза ви, ако човек не притежава необходимите умения, той не би преминал успешно тези тестове в ИСТ, а те се независимо се оценяват. В края на миналата година РВД постави исторически рекорд, като премина границата от 1 милион обслужени полета.